Здравейте! Значи, в момента се намирам у Съблекалнята на Лудогорец. Ей, друго да играеш у Шампионската лига. В тази Съблекалня мирише на пари. Ей, да не отварам тия шкафове, да видиш киса трезори и какво нещо е. Мирише на пари! Много обичам тази миризма. А не като у наша Съблекалня обацова мала, да мирише на крака и на все едно съм долу мазето и мирише на кисело зее. Отврат ви казвам! Сега преди малко бех от туалетата, а пусна една паростройка. И спокойно сам мога да се похвала на моите внуци, че аз съм пикал с Козмин Ноци. Козмин Моци. Сега яла виж туалетата, мога пикал 4 души едновременно. Другото вика, моята струя беше по-водната на Моци, ма това няма никакво значение. Вчера отпразнуваме победата с момчетата. Пиеме само лимонада. Гаранция ви казвам. След втората лимонада, Владо Стоянов, значи се беше омотал като синджир в чашата на рекия. Викам, абе, Владе, ти мога ли пазиш от това състояние, бе? Той вика, спокойно, имаме си Моци. Ей, гле, те това фанелката, виж какъв е Гръчев. Моци. Що пише Моти, не мога, ей, това Шампионската лига голема работа, ей! Ей, с това Моци се запознах. Моци. Ей, това голема работа. Вика, маме, Моци, как ги фашаш тия дуспи, бе? Я единственото, къде съм фащал в моята кариера е жена ми с кумшият. Вика, ей, нема ви бия. По-лошо стане, да знаете. Е, така ми се роди втория син на татко убавец. Е, от тогава комшията на всеки 14 февруари мачерит ми. Златен комшията, аз съм е жив и здрав този човек. Много ми е кеф да съм у Съблекалнята Лудогорец. Кеф ми е като свински крак от тиня. Истината е, че Киро Домовчиев искаше да ме критикира от Шампионската лига, що само я мога запра ония гелосън изплежък Криштиано Роналдо. Каза ми, Гацо, само покрий фитнес тестовете и те взима в отбора. Викам, баце, Кире, какво значи ги покрия тия фитнес тестове? Вика, трябва да пробегаш 100 метра за 9 секунди. Това ми го вика Домовчиев. И аз, понеже съм такова, стара коза яре. Взех една люта чушка и се намаза гъзарят. Ма никато не знах. Значи, мога да не покрих 100 метра за 9 секунди, ма пробегах стадиона 70 пъти, без да запра и без да пия вода. И те така те си подобрих личния рекорд. Иначе, и я го познавам тоя Роналдо. То ми е ясен. То като прочитана книга за мене. Един единствен. Значи, Лани, играеме контрола. Бацова мала срещу Реал Мадрид. Белия балет срещу дебелия балет. 3-3-0. И накрая оня гелосания язовец, Криштиано Роналдо, дойде при мене и вика, баце, уморих се да вкарвам, не мога повече. Викам, вервам ти бе, вервам ти бе. Вчера Ирина Шейх казал същото у нас е. Не мога повече. Пожелавам на Лудогорец всеки матч от Шампионската лига да им завършва така. Аре, чао, довиждане. Лека нощ, приятни сънища, мерзи.